хора, аз съм Беки Фокс и днес в видео ще изиграем няколко игри с господин Корделиус, който е моя фейворит броуър, не ми е мейна, аз мейнвам Спайк, но за днешното видео просто ще играем с Корделиус. И да, защото наскоро Корделиус доста ме кефи и да, чирата на мен. Да. Тук. Не ме убивай. Оле. Добре. Вече то грей тук едва не ме уби. Хубаво, че той поне не ме уби. Той ако беше едва ще да е много гадно. Та хора, трябва да се абонирате за този канал, тъй като гоня 40 абонати. Да, знам, гоня 40 абонати. Малко е, доста мъничко даже. Но на кого му пука, че е малко, смисъл. Това, че съм малко абонати не означава, че трябва да ви пука въобще, даже не трябва да ви пука колко фолуъра имате. Важното е дали имате хубави видеа, защото фолуърите въобще не са толкова много важни, тъй като просто защо са ви фолуъри, когато правите готин контент и хората. Мисля, не просете фолуъри за TikTok, говоря в YouTube. YouTube, да, може, наистина. Защо да не го направите, но е толкова странно, например, да молите хората да се абонират за вашия канал. Смисълът са само едни абонати. Това е смисъл, защо са ви повече абонати от, например, ако имате 40. Смисъл, като искате повече абонати, съберете си ги. Мен лично много не ме интересуват абонатите, тъй като аз този канал си го правя за така. Предишния ми може би беше за фолуъри, така да за абонати. Просто малко ми е трудно този канал да го развивам с толкова много фолуъри, толкова много абонати, извинете. Просто съм свикнал да казвам фолуъри. И както виждате, умрях от Кит, все пак е Кит, всички го знаем, че е Кит, всички знаем какъв е Кит. Един толкова опи броуър, че право не знам какво мога да ти направи. Няма те сцепи, направо ще пръсне. Затова, като видите Кит, не му се правите много големи, зависи от кой броуър сте. Ако сте 2 Кита, тогава вече почвате да се биете. Така хора, ето ни. Мисля още 2 игри и видеото да приключва, тъй като е доста късно. Аз утре съм на едни репетиции. Просто извинете за краткото видео. Просто утре имам малко работа. Пък и сега е вечер и просто съм малко по-зает да си говорим с едни приятели. Извинете за което, че няма да мога да направя толкова дълго видео, но пак по-добре нещо, отколкото нищо. По-добре да направя малко клипче, отколкото да не правя клипчета. Няма за сега да има графити, защото според мен това е до някъде тъпо, до някъде не, тъй като графиката му е доста странна, но аз качвам когато мога или да, когато просто мога, ще качвам, когато не мога, няма и защо да качвам. Това извинете, ако не мога. И още сигурно 1-2 игри и след тази игра ще изигра още 2 или пък 1, не знам. И
Да. Поне до 6 минути или 7. И това ще... Може би след тази игра, тъй като мини приятели ме чакат. Там да си говорим. Чакат ме и да. Това. Кой си говори по толкова късно, не знам аз. Половината хора спът. И това е. Всички почти спят. Без някой. Хора, след тази игра видеото ще свърши, тъй като, пак казвам, съм заед малко да си говориме с ни приятели. И после не знам какво ще правим. Сигурно ще играем Brawl Stars, но не на видео. И за това трябва да приключвам видеото след тази игра. И да. Стига, бе, брат. Аре, моля, скочи атка. Мерси. Сега си пусни лута. Така и сега ти ще ме следваш. Обаче аз така си набирам Hypercharge. Да, просто Мико. Какво искате от Мико? Той буквално скача, аз го стрелям докато скача. Това ще бъде, хора. Надявам се, че ви харесало. Ако е така, лайк, subscribe и чао. И до следващия клип.